To po tým kozalinu. Сега.
41 да застане в десно от теб, 38 по средата, 37 на другия фланг. За съдя, много спорно на работа. София, твоя бицепс. Сега. Достатъчно, най-широка. Снимайте ли? Тота. Как няма да снимам? Съдържи се. Сега ни е оператора. Браво! Пъсвам. Страни гърди. Спомнете сега. И това момче с лизата. Кой е лицето? Брат ми то вдясно. Оля малко не може да ги прави както трябва с тега. Това се събира точките им. Има най-хубави крака и най-голям гръб на върху. Ама крака само... Най-широк гръб. Супер. Сега. Достатъчно, трицепс. Сега. Вижте само тримата ли? Поредни бедра. Моля? Само сега. Остатъчно. Последната от задължителните най-мускулеста полза. Сега. Една минута оставам за публиката. Продолжение следует...
шоу балет BS.